Здравейте, приятели! Аз се казвам Паула Йосифова Бакърджиева и днешното видео ще гледаме видеа в YouTube. Всъщност ще гледаме IDBG. Много ги обичам тези влогъри, те са уникални, много ме забавляват. Да, тук не обръщате внимание на това. И да, пуснаха новата Теодора Цончева, ама сега ще гледам IDBG. Ето ги. Много са готини, направо нямам думи за тях. И днес ще гледаме топ 5 факти за Кристияна. Ето. Не. Всъщност няма да гледаме топ 5 факти за Кристияна, а ще гледаме Не. Чакайте, само да си избира. Кой видеоклип да гледаме? Не знам. Има толкова много интерес. Ето това. Ето ще гледаме. Нека да започнем. Здравейте отново, това е Християна. Здравей, Вайло. Здравей пак. Така. Здравейте отново, това е Християна. Това е Вайло. Това е Бухлю, а ние сме IDBG и днес ще направим този чалендж, дет направо ни скъсахте от коментари да го направим. Try Not to Laugh Challenge с вода в устата. В устата! Всъщност откъде се роди идеята за този чалендж? Ние искахме да го направим и както видяхте в нашото видео въпроси и отговори, там казваме, че пробвахме всякакви вайнчета да гледаме, всякакви уж мега смешни видеа, които обаче нещо не бяха мега смешни. И затова вие бяхте толкова добри, че да ни изпратите доста видеа. Ние сме избрали някои от тях. Не сме ги гледали. Да. Поемаме този риск. Едном се удържахме и сега ще отворим коментарите на видеото въпроси и отговори и просто ще цъкаме да видим кой какво ни е пратил. Саманта Джордан. Try not to laugh. Ма първо пиваме. Здраве. Само да направя едно уточнение. Ако се разсмеем и трябва да плюем, ще го направим в някои от тия двете посоки, защото тук ни е микрофона и съответно камерата, т.е. вие, и не искаме да ви оплюем с вода. Втори опит. Идуна! Сега ще пробваме да видим нечие друго видео. Аз само да кажа, Християна успя да му оплюе, но аз съм по-бански. Сега ще ви бога. И Вайло, ти ме оплюме. Но ти си побухали. По краката му оплю, но той съхна. Християна има малки бухлювци. Това е семейството на Бухлюв, снимка от последното им семейно събрание. Това са двете му незаконни деца. След едно голямо парти в студентски град. Ани Николова, може да направите това на чалендж на това видео. Animal Edition. И животен... Да, видно. Само да няма тази коза, защото аз на козата не издържам. Сеш кой е коза? Да,
Daisy. Hi. Окей. Като ми коза. Мисля, че аз ще го описам това. Извинявайте, просто има нещо с преди козите. Абе, това беше невероятно, искам пак да го видя. Ти щастливата коза. Ако знае какво ще се случи след малко, си ще клъцнат. Следващото, което ще пробваме, във Фейсбук ни го изпратиха Павел Колев и Цака. Цака актьорчето. И чай да видим какво ще е. Заболяваме и тук отдолу с Мене бузите, мене е тук отстрани бузите. Малко като маршмелово. Сеш ли се? Имаме един маршмелово чалендж, може да го гледате в канала, където горе-долу приличаме на хамстери. Behind you. Как си, просто се лети, излезе се. Майко. Бахтите паците. Не мога просто. Малко много хубав ден е днеска. Смехът е здрав. Добре, знам, че Try Not to Laugh Challenge, обаче няма как. Разбирате, няма как. Аз не мога да се сдържам, аз съм супер зле, не мога да се държам. На сцената нямам проблеми, обаче като гледах такива прости, толкова тъпи хора, просто не мога. Сега последно, кози. Най-голямото предизвикателство За Ивайло. за мен е топът. Катастрофа. Ще се опитам да не се смея. И да не плюеш към мен, ако може.
can I do for you? Zapatero, ¿qué opina usted del gobierno de Zapatero? Bueno, igual que yo. ¿Y qué opina usted? ¿Qué opina usted del gobierno canario? ¿Y de los ayuntamientos de la isla? Yeah.